Кобри е мъртъв. Добре, да, но сега и Айде, долу. ма. Беше боли. Има прозореца, точно срещу нас. Нагъла и пак се покава. Яла, туше. Ела ще му идеш тази страна ти. В дясна, да знаеш, дясна прозорец. 3, 2, 1. Него видя ли му главата? Кобри лази близо по стената. Притича, патрони нямам. Един пред бойниците! Пред бойниците, внимай. Пред бойниците? Да. Гледай това го там. Пома, гледай само там да притича може. Не съм аз този път. Аман, и то по работа, ето ще трябва лентата. Единственият черен брат и мен го отнесе. Толкова ви. Ще ги пробваме. Бомбата има ли? Не знам, не. Наръчки беше тук. Не съм гледал какво му биха, не. Сигурно съм дървали тук или съм дървали. Долу работил сте 300 въгъла. Става все по-точно. Ето. Къде го? Аре. Давай на там. Там сте 300 въгъла. И пробваме там. Така, Ивайло. Трябва да внимаваме за него. Долу на дървото е. Там го оставите. Време стига до тук. Трябва водите. Давай, минавай. На тяхните гуми на базата. На дървото. Аре, стига! Долу дясно, съпресвате. Пич! Боби ли беше? До дървото е, да. Да. Аз му вкарах, ама. Трябва да притичаме, момчета. Туше, така, браво.
Добре. Туше, скри се, че това дървото те стреля. Ще го лазим, да видим дали ще го налази. Стига бе, Иво! Брат, Иво е долу на дървото. Виж го наш къде. Запресни го малко. Ще го лади, сега ще го убия и ще тръгне бомбата при мен. Май го уби. Да, уби го, хайде. Дай, печага. Дай бавно там. Пази ме. Оп, видя ли го къде на гумите в тях? Нямам патрони, чакай. Кой пълнително? Ще видиш тя, май. Аре, давай, печа. Аз съм, давай. Туше, помощ. Печага, вземи бомбата, ела. Вземи бомбата. Трябва да отвориш там, аз ще ти чакай. Знам, вие само. Изведи бомбата. Давай. Вътре. Убита. Пазете го дори, ако трябва да ни убият нас. Стига, дайче. Слушай, да палим? Браво. Край! Много бира. Брат, направо не им оставих шанс тази игра.